Здравейте, приятели! Аз съм Петър Незамов, а това е мой бърз коментар по актуалните теми. За да стигне до повече хора на това видео, моля харесайте, абонирайте, споделите видеото. Зависимо от къде гледате видеото, моля харесайте страницата ми във Facebook или се абонирайте на канала ми в YouTube. Петър Незамов, Петър Незамов, написано едно след друго на български и на латиница, или се запишете за известия от сайта ми petrnezamov.com. Първо, темата е дистанционното обучение и неграмотността. Защото се опитват да оправдаят неграмотността с 1-2 месеца дистанционно обучение. Така, дистанционното обучение е няколко месеца, но как ще си оправдаете всички години преди това, защото повсеместната неграмотност не е от тези 2 месеца. Всички са невиновни, само родителите са прекрасни. Само че тези родители, някои от които не поглеждат децата си, дето не са ги изпитали един път, за да имат време по цял ден да обикалят по кафенията и по още нещо. Самият факт, че 90% от семейства са разведени, е достатъчен да покаже какъв е контролът вътре в семейството. Учителят не може да компенсира домашния контрол, той само показва, а се учи вкъщи. Детето получава възпитанието си от 3 основни фактора. Семейство, среда, училище. Училището е на последно място. И да ви кажа, най-малко зле от всички фактори е точно училището и учителите, въпреки че от министерството са им изкарали зъбите и са ги направили импотентни да учат децата ни. Това е моят коментар, приятели. Благодаря ви, че изгледахте видеото. Ако желаете, харесайте го, споделете го или се абонирайте за канала. Ако мислите като мен, харесайте страницата ми във Facebook или се абонирайте за канала ми в YouTube. Петър Незамов, Петър Незамов, написано едно след друго на български и на латиница, или се запишете за известие от сайта ми petrnezamov.com. Това ще ми помогне да правя нови видеа, които да разпространявам. И последно, което винаги завършвам видеата, е да живее България!